Иска за неволята. Един човек имал двама сина. Ходил в гората за дърва и водил със себе си по един от синовете. Веднъж ги пратил сами да отидат в гората. Деца, хайде идете сами в гората, аз ще остана вкъщи. А те му рекли: тате, ако ни се щупи каруцата, кой ще ни я поправи? Синко, ако ви се щупи каруцата, вие викайте неволята. Тя ще дойде да ви я направи. Двете момчета отишли в гората и понеже били млади, не ги мързял. Те събрали повече дърва. Натоварили здраво каруцата. Когато си тръгнали за дома, по пътя каруцата им се щупила и двете момчета се спрели на пътя, започнали да викат колкото им глас държи. Неволю, неволю! Ела да ни поправиш колата. Викали колкото могли, но започва да се мръква, а неволята я няма никаква. Най-накрая по-младият брат казал: брате, тази проклета неволя няма да дойде. Ами да вземем, ако можем, сами да си оправим каруцата. А брат му отговорил: може неволята да е далече в гората и да не ни е чула, затова хайде и двамата да викаме колкото можем. Пак викали, викали, чак гърлата им се продрали. А нея няма и няма. По-младият брат пак рекал: хайде, брате, мръкна се, да не я чакаме повече. Та кой знае, че каруца тя някъде поправи. Най-после двете момчета взели секирата и теслата, навели се и клъц, клъц, от тук от там си поправили каруцата, както сами могли. Когато си отишли от дома, баща им ги попитал: как прекарахте? А те му се оплакали: тате, каруцата ни се щупи насред пътя, а ние викахме, викахме проклетата неволя. Ни се продраха гърлата, а нея никаква е няма, пък взехме секирата и теслата и сами си направихме каруцата, както можахме. Е, синове мои, рекал бащата, това е неволята. Вие сте викали, а тя е била при вас. Като е нямало кой да ви поправи каруцата, сами сте си я направили, затова се казва, че неволята ви е направила. Няма винаги да бъде с вас и да ви поправям каруцата. Скъпи млади приятели, изводът от тази прекрасна българска приказка е, че всеки гражданин, но и всеки народ може да запретне ръкави и да си поправя каруцата. Благодаря.